Докато бях студент в художествената академия, далечната 96-та година още, покрай конкретен проект аз всъщност открих интернет и по-точно открих интернет като възможност да се прави изкуство, което е по-концептуално и специално направено за интернет. Тогава беше твърде авангардно като идея, да си призная, и първият ми проект беше доста смел технологично. Аз опитах да си вкарам триизмерен модел на моето тяло, който хората да могат да моделират чрез метаболичните процеси в организма, да кажем, хормони на растежа. И цялата идея беше как всъщност тази дигитална среда, каквато е интернет, ще започне да променя както социалната индивида. Много хора едновременно искат нещо от един индивид и накрая го моделират по различен начин. Този проект беше решаващ за мен, защото аз с него станах първия български нет-артист. Здравей, Росен. Здравейте. Здравейте. Това, че толкова рано бях влязал в интернет, ми даде много голямо предимство. Тъй като, освен че познавах процесите, аз вече започнах да познавам и логиката на мрежата. Впоследствие с колеги създадохме една много успешна организация, Център за медийни изкуства Интерспейс. Покрай нея доста млади артисти успяха да навлязат също така да правят дигитални проекти. И ние в началото на века създадохме платформа, наречена Сървър за изкуство и култура Култ.бг. Този сървър беше за около 10 години основната инфраструктура културна българска в интернет. Добре, хайде, чао. Чао, всичко приятна работа. Успех и... Да, ще се видим скоро. Този опит също ми беше много полезен, защото когато човек 25 години близо се е занимавал с интернет, с изкуство в интернет, изведнъж като художник, аз можех буквално да го ползвам като платно. Инструментите като четки, а пък самата среда, дигиталната като платно. Синът ми е на 10 години и аз го наблюдавам доста отблизо, тъй като той също рисува. Помагам му в тези процеси и ми прави впечатление, че за него вече е еднакво дали се изразява чрез молив и рисунка или чрез програма за 3D моделиране. Ако има идея, с еднаква свобода тръгва да я рисува или да ми я моделира в 3D модел, което е изключително забавно. Това, което ми е направило най-неприятно впечатление при развитието на дигиталната среда въобще, че хората изпитват страх от нея, те обикновено се сграбчват за нещо, което им е познато или което могат да сведат до ежедневен навик. Рядко виждам, особено тези, на които тя е станала допълнителна среда, да се впуснат смело и да плуват в нея. Докато децата, които израстват сега, те буквално плуват в тази среда. Те ще я ползват много по-свободно и ще могат по-добре да се изразяват. Въпреки, че съм много на ти с дигиталната среда, аз се ползвам на концептуално ниво. Като създаване на отношения, като социален инженеринг по някакъв начин, мога да кажа.
Каква беше ситуацията по време на карантината? Еми, за жалост, както при всички останали с галерия, затворено. Проблем за галериите, защото първо, че всъщност една галерия, какво се случва в една? Тя привлича хора масово да дойдат, да разгледат, да се случат събития. А фактически, когато бяхме затворени, единствения начин, по който примерно една галерия може да функционира евентуално онлайн. Оказа се, че в ситуации като пандемията и съответно карантината, когато хората се наложат да стоят вкъщи, когато се наложи да изведнъж да се спазва тази социална дистанция, хората осъзнаха, че могат да правят всичко през интернет. Ако то е било като един вид екстра до преди карантината, те изведнъж осъзнаха, че то може да бъде ежедневие. Много фирми още не са привикали обратно хората да работят в офисите, защото самите им служители осъзнаха, че са по-работоспособни от дома си. Но за изкуството това беше, меко казано, катастрофа. Пазарът на изкуство не беше онлайн. Това е един от малкото пазари, които успяха да оцеляват офлайн поради самата логика на, говоря особено за Blue Chip, за високия клас, за скъпите произведения на изкуството. Тъй като доверието, когато лице в лице се срещат галериста и купувача, когато си стискат ръцете, когато комуникират, е различно. Клиента иска да види какво купува на живо. Така че изведнъж пазара на изкуството се оказа в безизходица. Нямаше изградени структури, галериите затварят, музеите затварят и художниците, особено българските, изпаднаха в абсолютна паника. Тъй като ние, българските творци, живеем от ден за ден. Няма какво да се лъжа. Затова на мен ми хрумна, че ние може да използваме ситуацията да предложим ликвидни произведения изкуство. Това означава произведения, които могат да се продадат бързо. Като е много важен факторът, че който купува изкуство, осъзнава, че директно подкрепя художника. И така направихме групата Купи изкуство, подкрепи художник във Фейсбук, която на практика само изглежда като Фейсбук група. Това много подвежда хората. Тя се работи като истинска интернет платформа за продажби на изкуство. Има няколко механизма, които са заложени. Включително най-интересния, че се слага червена точка, когато се продаде, както се прави в една нормална галерия. От една страна купувачите или почитателите на изкуство проявиха солидарност с авторите, а от друга страна авторите се почувстваха важни и значими. Защото художниците никога не сме се чувствали толкова важни за българското общество и това дава криле. В платформата за 4 месеца има над 1000 албума, долу-горе толкова автори, предполагам, са представени, спрели сме да ги броим, 15 000 члена и въпреки, че свърши карантината, ми прави впечатление, че продажбите не намаляват. Тоест продължава в групата да се купува усилено изкуство. Също така авторите не спират да предлагат произведения. Това е социално-културен феномен, който продължаваме да мислим как да се продължи, как да се развие. Друг извод, който направихме, е, че има много автори, които правят интересни произведения, които по някакъв начин не са влизали в галерии. Преди пандемията и тази група бях песимист, и то доста голям. Сега съм изключително голям оптимист. И никой не може да ме разубеди повече, защото от първа ръка видях процесите и колко малко трябва, за да се отпушат нещата и хората да си купуват изкуство. Още повече в криза, хората имат нужда от изкуство.